Ще ви кажа, че в Перник немало вода. И каш има вода в Перник, но тя изтича от тук. Ето да тече водата и сега трябва тук в ВИК-то да го викнеме. Обаче аз не знам къде съм. И тук гледам там. Нещо тече и тече и тече и тече. Отче наш, ти, който си на небеса, Богу свети, имя Твое. Господи Богу, помолим се. Господи Богу, помилуй ме. Молим те. Господи Богу, помилуй ме. Мене. Отче мой. Господи Богу, помолим се. Господи Богу, помилуй меня. Господи Богу, помилуй меня. Отче. Вие чувате ли нещо? Защото на мене ми се струва, че аз чувам нещо. Тук някаква река си тече, някакъв вътрешен глас, ама аз смятам, че само аз го чувам, защото той е вътрешен глас и не е външен глас. Драги мили мои съселени от нашето космическо село, разглеждам ви и с една планина, която се казва Витоша. Обаче ние не сме на Витоша, защото е забранено на Витоша да се ходи. И тук ви направих достояние на някакви мои сътресения. Знаете, че аз съм в пост и молитва. Какво ли не се чувства, чува на, един, на едно същество, което е в пост и молитва. Разни вътрешни гласове, разни Господи, помилуй се. Господи, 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 чао!